Ти не знаеш, когато на българина за първи път му беше представена моята визия, завършен продукт, българинът как реагираше на подобно? Как реагираше българин? Хубав въпрос. Огромна част от обществото ме обожаваха заради смелостта. През тези години, преди 25 години, аз да изглеждам по този начин. Друга огромна част и до ден днешен казват изрод. До ден днешен. Обичан или мразен беше повече тогава? Азис? Обичан. Аз ако не бях обичан, нямаше да стигна до тук. Много обичан. И много мразен. А според тебе, ако един човек е само обичан, може ли да стигне до прозращето краля на по-фолк? Едва ли. Те и кралете не са били, самите истинските крале са били огромна част от народа им мразени, хулени, от придворните са били обичани в кавички. Тя любовта не може да е навсякъде и на всяка цена и всички да те обичат. Не може. Няма как. Винаги има една не огромна, но една малка част в моя случай от хората, които не ме харесват. И не трябва. А знаеш ли, че много от тях ме харесват, но не смеят да си го признаят? Всички слушат Азис. Истината е, че всички слушат Азис, но не всички си признават. Аз го вярвам. Срам ги е да си признаят.